И поздрав на сите! Добре дойдохте в новото видео на Горичев канал. В днешното видео играме Dead Rails. Тук сме с Враговски. И немавме много време видео како гейминг, но сега се върна геймингот, се врати. И айде да почнеме. Вие бързо лайк и субскрайб и бидейки ке правам песна. Може би. Сега овак да ви от кутия, сега оди се, Враговски, ой вземи ги тия там парите. Добре. Ходам да купам уголь. Че дам да купам уголь. Знам ги ке купам, ай. Я купувам. Видях, добро, таман право ни трябва и пиштол. И за... Какво казва вика, оди... Добро, това е това от тук, ай сега ке крейнем. Шо ми излегува това? Ова се ми излегува отдава и как се викаше, но... Нищо, айде да почнем. А как ти влезаме в... Аз ке возам. Тори го ти! Абе, тури го ти? Ай, аз ке отворя, марно ай. Абе, чакай, не може да поминам, що правиш тук? Как не стра... И... Глуп си, айде. Цяло уголь да го турам. Чакай. Я още да няма. Беги. Газ, айде. Шо? Айде. Арно, айде. Одаме сега до следната дестинация. Како што реков на почетокот, ќе планирам да направам песна. Може би и Враговски ќе направи, така ли е? Да. Во неговото видео. Одете погледнете го неговото ново видео, вчера го објави. Да, така нешто. Това ќе излезе или на мојо, не знам на кој канал ќе излезе. Имате го на Враговски каналот доле во описот. Сега. Ќе ви оставам линк во насловот за да го запратите и него. Он не снима толку често, но сега пак ќе почне да снима често, нели? Да. Ајде, шо биде са, бе, шо биде? Па ти си специјален коин. Не знам ка се вика. Така се вика? Не знам. Добро е. Ај. Одам газ. Ај газам да. Вај да качувам се. Кој ли кажеш? Ај, идем и јас ај. Добре, ја седам тук.
Докато го чекаме враговски, сите бързо лайк и subscribe. Що мислиш, ще стигнем ли до 70,000 метри? Видеото ще трае пол сат. Няма връзка. Айде, найде ли нещо, айде. Ай, аз ти бегам. Шалим се. Нищо. Айде. Айде, възам. Качи ли се? Това бе, шалим се. Айде. Да. Сега daily upload, може? Не знам. Не, айде. Аз тук нищо не гледам. Ай. Зомби. Аз... Ке го турам зомбито, такова. Да. Не можем да го вземем зомби, той няма връзка. Знам, горе има много. Дека. Да возам. Заглавих се. Почти. Виж, как... Добре, да возам. Враговски повеќе ја играл оваа игра, така да повеќе знае од мене што треба се прави. Гонеме зомби. Ото пак го... Тук го паркирах возов, сега идам на кај тебе. На мен ке ме изтепат, аз нямам пиштол като тебе. Идам. Нещо ми коче. Гориво да вземем овде. Тука. Тука да вземем всичко логино да дорме. Идам. Отопали ги се. Добро. Ей! Зомби, отпак го. Бе, да одам аз сите работи, че може да запаля, да ги запалям. О, голд. Няма връзка. Що са тия броеве? Аха. И аз го носам си да работи, защото трябва с второто огъня.
Бегай! Браво! Дете! Ще ги тори тия тук листовто, защо да отбранят. Не можем бурто да го внесам от тия. Как се туруваше, бе? Как мислиш? Не можем да го тураме, ти го тури и аз ке носам други работи. Абе, тия тук ще са камен, то аз можем ли сега да ги майнам? Когато? Да, я кръша ми. Бе, я тук с руда сруших тук с силвер. Едно. Кидо, сега такова да ги вземам тия тук си зомбина. Да. Я си зомбина ги турувам от татък в рейките. Ето тук шо е сак. И саки отнесем опозата и запалим сите. Как? Паудев. Па да. И там струват, там се вадат колко спам. И така и бур такива пренесам, може. Иди. Дека бе. Да бе, аз там нямам, аз нямам пиштол като тебе. И па не оди. Тия таквите, как вика тия въци. Ви колко напанихме всичко тук. Отгоре ва. Турих 300 зомбина. Ей, да бе. Яля ме тук сме, да. Знам бе. Аз се паркирам тук на това. Разпаса нещо кочницата на воза, те ще кочи. Трябва да я подмачкам утре. Найдахте тебе. Колбойци от тебе па не има тук. Шо? Шо споделяме, бе? Знам. И аз сега ги вземам тия колбойци тук в рейките. А те... Тури отпред на воза. Добро, а Декс продаваше работи тук? Не, Декс продава работи. Моите са от десната е. Бей. И тия тук зомбина, тия кълбойци не се продават. Те се продават. Дай да ги продавам. Не ти дам. Не, тия две са, не.
Сега си ги отпали тия, не бе тия тук. Добре, Декс продават. Замах и... Аз сега имам 3. Сите ги замах 4. Добре, и Декс продават. Че аз не може да тръчим толкова бързо като те. Добро. Сега ги продам. Партик си идем или не? Добро. Добро. Я сам може да си купам пистол. Какво пистол да взема? Бе, как да купам тъй тук пистол? Там не е ли на това? Добро, купих го. Дай. Арно. Фала за магия. Оте, как мислиш да бъде отснима? Аз те заборих, аз само тук си говорим с човец. А ти тук вампиро продава ли си? Дека... Тука ли? Ай, сега ќе го продавам. Добро. Чек малко, стай! Коин на коин, гледа! Ти си на твоя близнак. Мойката е тук, Сивио. Значи пробваме видео, да поминем Dead Rails без коинове. Без воз. Без воз. Каква? Дек воза. Браво. И аз ски вземем и тия тук други сте вампира да ги продавам. Браво. Закачвайте и моя коин дом да ги продавам тия. Така. Така. Продек ги. Бе, дом да вземам угъл за таклото, бе. За воза. Знамът не е пън, ама да вземам пал още. Защо е ден или два? Не вземам, ай, нека. Одаме ли? Качуви се. Ай. Бе, да вземем някои такви работи за доктор, щамша. И аз кидам, бе. Оде. Що да купам аз? А? Ги вземам... Сте какви. Добро, и ги вземам... Две такви шишина и таква. Две такви за лечение.
Ай, ти вози малко, ай. Да, чих се. Ай, ке седна. Седнах на кой не. Добре. Одаме. Аз ке гледам дали има нещо. Я кукя. Кочи, яля лев. И на мен ми коче мало. Няма ти глупава на Dead Rail, сей дай. Георги, аз седла за тебе. Коя? Јас со врејките ќе си земам такви работи што се за... што може да и турам за уголь. Могам со зомби, тепме се. Добро. Одам јас до воза. Добро. Прв пат мислам от толкова много сме уидели. Добро, да, и аз на мен да, ама на тебе не. Кочам. Пази, тук има зомби. Знам от нея една. Я ли? От пак ги. Кой бандит? Покажи ми кога откочим, не гледам нищо. Дете! Чум? Закачи. Одам. Аз се хилам от и бех на една царетичка да му теб. Аз бех на една царетичка, що сакаш? Ти ми се блокира. Одаме. Не знам, 65-то, 60. Шо им? Не! Та е тук па 300 зомби. Добро, ама ке не утепат. Шо това десно, бе? Има... Шо? Шо? Не чуях така шопкаш нещо. Шо пееш? Отепан. Колко са бе тука? Цял турска войска. И да бе.
Вчера играя, мислим, или днес. Те, какво те кажу, ще ме гонят тия тук? Умрех. Докога ми репетрапиш толкова и умрех. Мале. Сега шоким са и не ли постояшъл играта една такова, за да ме излечеш? Ой, воза колко спавим съм. Какви? Не. Ще. Абе, качи бе, увоза и кога ќе најдеш такви, спаси ме. Дека. Добро, остави ме мене тука и оди. Да тераш. Идат, сакаш да кажеш кълбойци. Белица ли са? Добро ме гайляй. Бе, аз мисля, не трябваше тук да застанем. Оти... Умрях. Отпавай. Гледам, тук има 300 койнове. А? Да. А ти много клонове са дойдели на теб тук. Не, носиш ме, влечеш ме по земята като на глупакче. Ай. Дек бе толкова ме остави. Падна в размената и дори. Да. Не сега я излечим. Мали сак не може. Сали дознаваш? Да. Шаем се. Герки! Добре. Фала. Фала. Абе, да изям ли тия тук си зомбина и да ги турам в воза? Ги запалям? Дека... Казя... Замаха пушката. Замахайте и куршумата. Оти? Добре. Абе, нямам куршума за пушката, мислям. Имам само 5. Как да чувам лежа костилки нещо?
Dobro. Fala! Да? И аз веќе имах таков пиштол. И удари пред мен. Как можеш толкова глуп? 31 минута точно са. Няма да... Добре, да? На мен да. Дене! Ден! Па това те викам и аз! Добро, да, ама и да и запалиме някой за бензин. Да не биде... Да не биде като прегеската и Томс от 0 бензина. Значи да ги турим си долу, шали се. Абе, и аз искам да напълним резервуара, а що ми остане, ги закачам. Арно. И аз дам да напълним резервуара, що ми остане, ги закачам. Добре, и аз греших прегеска. Не знам. Абе, знаеш ли ме кажа мама едначе? Вика, нали аз викам, нека си окажем името на YouTube и мама вика, ти веќе фатът си покажа, не по името. Ко? Ево запалям. И той! Шо? Ей, сега ти возиш, много ме е кайля. Де ти ще сторвалбо там горе? Ще тия топове. Да не пукам, тук закачих да возам, ама аз не возам. Да пън ни резервуара. Фул е. Кочам. Абе, уште 3000 кило... Да бе, уште 3000 метра ќе дојде таквото ново и това там каз вика. Чекай. Има уште 3000 метра. Затова виках право да право долме там да вземем сеч. Долме до таквото. Замахайде. Ти возиш, ай. Ти коиновта си ги отпал някой. Мислам ти, това видео всички да знаят как се викаме.
Добре, сега има и някой ще не знаят. Всеки има и някой ще не знаят. Добър ден, аз се викам Бомбоглед. Ей, давай. Айде бе, Лади, айде. Не знам. Що бе, дай там стане почил. Ай, аз давам газ, уйде, май. Абе, сега не застанувам. До 3000 метра да поминаме не застанувам. Много ме гае. Не застанувам. Ако сега неки има и 300 000 долара, ама да ми дадат официалски живот, не застанувам. Освен дето кой ќе застанувам, ама няма връзка. Абе, я лутва тук, не е ли това? Дете, пред нас е това. И аз кидам, ай. Тук ли живеят? Златна статуя дори, ли? Тук има 300 000 пушки. Иде фъчка. Взема ли тази златна статуя? Не, ти трябваш да вземаш. Пукам го от пак го. Пуках го, Цецил! И аз имам такви без ревайджи ме. Да ми даваш да работи, то тя с нем работи. Нек се. Я ли замах си работи. Че не може да се найдем тук, шо дека ми. Абе, камо папа? Пука му дай не може да убием, те там. Ти слепа. Знам. Добре. Оба, чакай, не може да найдем аз тука. Мали, слеп, моли да... Ски с нами. Ема, що му закачи тук с зомбите? Абе... Дете, полетах! Дете, аз летам! Паднах от мапата! Паднах от мапата! И дождь завърна! Чакай, пратам
пратим слика да видиш Дексо. От място на едно много лошо место. Сега ти покажем, да. Ама чакай да ти пратим слика про Дексо. Ви Дексо. Пратихте. Чакай да ти стигне, да. Чакай. Я ресетвам се. Да, и пас съм тук. Бе, паса ли стах? И пас съм тук. Нищо, ай, ќе завршим видеото. Абе, ресетах се веќе два пъти. Япа! Не бива. Още съм тук. Нищо, айде, това е видео, не искам последното, за това ще го поздрав и чао.